Изключително стабилно. Младият ансамбъл на Испания. Много симпатична композиция предстои да видим. Много танцовална. Отива им изключително много, защото те наистина са съвсем млади и може би доста по 20-те си години. Да им пожелаем успех. Се разминаха на този пирует. Испания допуснаха грешки, изпуснаха изпускане, пропуснаха неточности в изпълнението с трудно с тяло, но както каза ти, с един млад ансамбъл, който те първо ще се изгражда, бъдещето е при тях, тръгнаха много накъсано да играят, но нещо не им се получи. Абсолютно няма нищо драматично, дори самите момичета вижда се по лицата им, те не са удовлетворени напълно от представенето си със сигурност, но това, което те показаха с цялостното си представене на това европейско първенство, е, че бъдещето е пред тях и няма да спират, което е чудесно. Ето първа. Да, ще показа твоите възможности. Заявиха се. Те може би са наистина най-младия състав. Ето, отново виждаме треньорското притеснение. Танцуват заедно. В ръцете на треньорките. Очакваме да научим оценката на Испания, а веднага след нея на килима ще излезе Русия за второто си изпълнение на обръчи и бухалки. България запазва седмия си номер на изиграване и в този финал, така че дано седмицата днес е нашето щастливо число. Успех от първото съчетание с номер старт, номер 7, да им донесе късмет и при второто съчетание. Моменти за снимки. 38:50 за Испания.
втора позиция, така че дори могат да са много щастливи. Имат по-висока оценка от Беларус, който е един доказан ансамбъл. Който е